Здравейте! Днес 30 януари от FreeTraders отново ще ви представим нашия анализ на валутната двойка евро-долар. Ще започна отново с преференциалния ни бич сценарий. Според него при тази валутна двойка цялото движение, което се развива е двоен зигзаг, съответно W в зелено, вече завършена Хикс вълна в зелено с дъното в 1.2042 като сложна корекция и текущо по този сценарий сме в развитие на Y вълна, което означава, че с една тройка нагоре цената в дългосрочен период ще пробие историческия си връх. Докато сме между ключовите стойности, на седмична графика съществува алтернативен меч сценарий, според който Хикс вълна в зелено не е приключила и имаме два работни сценария за развитието на мечия сценарий, съответно W в синьо и вече завършена Хикс вълна в синьо с върха в 1.4939. По този сценарий текущо се развива тройка надолу за Y, съответно и за финална Хикс вълна в зелено, което означава, че след завършване на възходящо движение ще видим пропадане с 3 или с 7 броя вълни, което ще пробие дъното в 1.2042 и в 1.1875. Другия сценарий е Хикс вълна в синьо, все още да не е приключила и да се развие като странична консолидация триъгълник на страни и чак тогава да последва тази тройка или седмица надолу за Y вълна, но за сега по този сценарий също сме в възходящо движение и докато цената е в възходящ тренд с по-високи дена или върхове, късата страна е неуместна тук при тази валутна двойка. На дневна графика ето така изглежда покачването от 1.2042, вече ключова стойност тук е 1.2660 и съответно в момента сме в развитие на вълна 3 или вълна C. На 4-часова графика съм схванал само покачването от 1.2660 и текущо работния ни сценарий допуска да сме в развитието на трета вълна, като по-скоро може да сме повече към нейния край. Така съответно допускаме, че в близките дни може да има корекция за вълна 4 от 3. Трябва да се обърне внимание, че при тази валутна двойка сентиментът така доста се е покачил към позитивни стойности. Ето виждате, това отдолу е графиката на сентиментът, което означава, че такъв сентимент не е виждан горе-долу от последното рали от миналата година, което стигна 1.3487 и съответно това така ни кара да очакваме корекция в средносрочен период. По нашия сценарий съответно ние очакваме даже две корекции за вълна 4 от 3 и за вълна 4 за 3 или за C, като тези корекции по-скоро ще се развият на страни като консолидации, отколкото като корекция в цената. Докато сме в възходящия ценови канал и над ключовите стойности, от FreeTraders очакваме така в средносрочен период да видим по-високи стойности за тази валутна двойка, достигане на горната част на канала и стойности от порядъка на 1.3750, 1.38. Но на този етап за сега това е от нас. Благодаря ви за отделеното време.